Преди 4 години бях избран от вас с бюлетината на Демократична България. С постигнатото оправдах гласуваното ми политическо доверие от вас и от моята политическа сила. За 4 години отворихме фронт за много нова работа. Известно е, че кандидатурата за кмет на район Студентски е преотстъпена от Демократична България на техните нови коалиционни партньори от Продължаваме промяната. Моята политическа сила не ме припозна като кандидат на тези избори и никой не намери мъжеството да застане очи в очи с мен и да ми обясни защо това е така. За себе си имам един мандат, който трябва да защита. Аз не съм попаднал случайно на тази длъжност. Ще защитавам постигнато от мен и от моя екип. Уважаеми граждани на район Студентски, обявявам своето участие в изборите на 29 октомври като независим кандидат за кмет на район Студентски.